Сегашните момичета, знаете ли какви момчета искат? Трябва да се пуска до тук брада, до тук така, чак додолу трябва да стига брадата, че да не си познаваме ние кой сме мичи. Добре, като ядеш една баничка, хубава баничка с айран, като ядеш една хубава баничка, не цепи ли върху тази брада? И трябва да сме татуирани от всякъде. От всякъде, от тук взимаш ни, от лицето, от гърба, от краката, от всякъде трябва да сме татуирани. Тогава си бил мъж и това е бил визия. O zaman adammışsın sen. Adammışsın o zaman sen. Ти не искаш момче, ти искаш бандит. Бандит искаш ти. Ти не искаш момче. Бандит искаш. 2, 2, 4. Куда се е по?